Здравейте, прекрасни хора! Аз съм Славена със следващата тема от обучението на Стояна Нацева «Интуиция, квантова психология». Темата е вземане на решения чрез прогресия. Какво е прогресия? Прогресията е движение напред към нашето бъдеще. Регресията е връщане назад към нашето минало. Ние днес ще вземаме решения чрез прогресия, имайки предвид, че всички отговори са вътре в нас. Всички варианти, възможности, просто трябва да ги извлечем навън, да ги осъзнаеме и да ги проявим. И сега намислете си казус, по който да направите техниката. Какво да избера? Вариант 1 или вариант 2? Тази работа или тази работа? Този партньор или този партньор? Да направя ли това или да направя това? Легнете удобно или седнете, затворете очи и си представете над вас как вали златна светлина. Тя влиза през връхчето на главата, минава през главата, надолу, раменете, торса, таза, краката, стъпалата. Обзема ви все повече и повече. Попива се от всяка ваша клетка. Наблюдавайте как започвате да сияете. Как всяка ваша клетка започва да сияе. Изпълва се със светлина, топлина, спокойствие, умиротворение. Отпуснете тялото. Отпуснете напрежението. Почувствайте се леки. Почувствайте се свободни. Да бъдете себе си. Почувствайте вътрешния си свят. Вижте го. Благодарете му, че го има. Че сте това, което сте. И сега се вижте на 10-тият етаж. На висока сграда. Пред вас има асансьор. Влизате в асансьора и наблюдавате как вратите се затварят. Натискате на първият етаж, където са вашите възможности, вашите пътища, вашите варианти. Асансьорът тръгва и наблюдавате как се сменят етажите. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Асансьорът спира
и вратите се отварят. Виждате бял коридор с много врати, различни врати. Това са ваши варианти, ваши възможности за бъдещето. Изберете сега една от тях. Отворете вратата и влезте. Виждате вашето бъдеще при вариант 1. И сега разгледайте много добре всеки детайл, символ, знак. Какво ще се случи и какво ще е вашето бъдеще при вариант 1. Как се чувствате? Как се усещате? Как усещате тялото си? Има ли съпротивления, тежести? Или се чувства добре? Вижте себе си там. Какво правите? Как изглеждате? С кого комуникирате? Удовлетворени ли сте? Това ли е вашият път? Приближете се към вашето аз. Кажете му здравей, аз те виждам. Аз съм твой приятел. Моля те, дай ми съвет. Кажи ми, как да постигна това, което виждам, ако ви харесва. А ако не ви харесва, кажи ми, как да предотвратя това, което виждам. Слушайте вашето аз, какво ще ви каже. Запомнете информацията, която ви дава, и след това излезте от стаята. 3, 2, 1. Затворете вратата. Тръгнете отново по коридора и влезте в стая с номер 2. Това е вашият вариант 2. Отворете вратата, влезте вътре и пак по същия начин. Огледайте се. Какво виждате? Знаци, символи, цифри, букви, картини. Какво чувствате? Усещания по тялото. Харесва ли ви? Не ви ли харесва? С кого комуникирате? В какъв човек сте се превърнали във вариант 2? Вижте и себе си там. Какво правите? Как изглеждате? Доволни ли сте? Приближете се към себе си и пак попитайте. Вашето аз. Как се чувства? Помолете го за съвет. Ако ви харесва, как е стигнало до тук? Ако не ви харесва, как да го предотвратите?
запомнете всичко, което то ще ви сподели. След това излезте от стаята. 3, 2, 1. Затворете вратата. И тръгнете нататък. Търсете стая номер 3, където нищо не сте променили. Положението е останало същото, както е в момента. Не сте взели никакво решение. Нито за вариант 1, нито за вариант 2. Просто сте оставили нещата такива, каквито са. Отворете вратата, влезте в стаята. Наблюдавайте пак всеки детайл. Как се чувствате? Какво усещате? Харесва ли ви? Какво е вашето бъдеще? Намерете вашето аз. Поздравете го. Поискайте съвет. Попитайте го как се чувства. Дали се чувства добре, удовлетворено ли, доволно ли от това бъдеще. Попитайте го. Как е стигнало до тук, ако ви харесва, или какво да направите да го предотвратите. И след това пак излезте от стаята. 3, 2, 1. Затворете вратата. Върнете се обратно по коридора към асансьора. Влезте вътре. Наблюдавайте пак вратите как се затварят. И тръгнете към 10-тият етаж. Наблюдавайте как се сменят етажите. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Излезте от асансьора. Върнете се на същото място, откъдето тръгнахме. Благодарете за опитността. Запомнете всяко осъзнаване, всяко чувство, усещане, подробност. И отворете очи. Вие вече знаете своите отговори. Важното при тази техника е, когато я правим на друг човек, никога да не я тълкуваме ние. Всеки тълкува това, което види от позицията аз. Всеки за себе си тълкува своите чувства, усещания, картини, символи, детайли. Ние поемаме отговорност само за себе си. Не се
бъркаме в изборите на другите хора. Отговаряме единствено и само за себе си. Хубав ден ви желая!